Велики неща се случват, когато хора и планини се срещнат. Тези думи осмислят живота на алпиниста Кентън Кул. Преди дни той изкачи Еверест за рекордния 16-ти път и се превърна в единствения човек в света, който не е от Непал и който успял да постигне подобен успех. Мартина Казакова сега ни среща с него. Да, на върха на света съм. Отново на Еверест за 16-ти път. Май, 4:30 сутринта, 8849 метра височина. Слънцето тъкмо изгрява и започва да обагря лицето ти. Чувстваш удовлетворение, защото си изкачил Еверест за рекордния 16-ти път. Записал си името си с златни букви в историята на алпинизма като първия човек, който го е сторил. Изключения са само шерпите. Това е кулминацията на алпийския път на британеца Кентън Кул. Този рекорд е комбинация от много години прекарани на Еверест. Катерия се в Хималаите още от 2004 година, това ми е отнело колосално количество енергия и време. Прекарал съм може би 2.5 години от живота си или в базовия лагер, или по-високо в планината. Когато стигнеш върха, изпитваш много смесени емоции. От една страна си въодушевен, защото отново си на покрива на света и без значение колко пъти го правиш, усещането, когато видиш сянката на Еверест, хвърлена върху някои от другите планини, е невероятно. От друга страна, трябва да си напомням, че съм там като планински водач и с това идва и отговорността да се грижа за клиента по пътя надолу, а там обикновено се случват всички инциденти. Почти 20 години опит в алпинизма, Кентън е първият човек в историята, изкачил тройната корона на Еверест. Върховете Еверест, Нупце и Лохце в един непрекъснат преход от базовия лагер. Както и първият неазиатец, изкачил Еверест 2 пъти за 1 седмица. Зад подобни постижения обаче стоят много лишения и дисциплина. Основното нещо е начинът на мислене. Много хора имат физическите качества да изкачат подобни планини, особено с помощта на логистиката, която вече има. Използваме много допълнителни средства, като бутилки с кислород, имаме фиксирани въжета. Има екипи от шерпи, които са невероятно трудолюбиви и толкова силни. Не е необходимо да си олимпийски атлет, за да изкачиш Еверест. Просто трябва да си в добра психическа форма. Но на Еверест винаги има риск и трябва да си наясно какви са опасностите. Една от сакралните ценности на алпиниста е, че планината няма господар и не подлежи на опитомяване. В алпинизма всички сме равни и това е едно от най-прекрасните неща в този спорт, защото планините не се интересуват дали сте католик или протестант, дали сте мюсюлманин или будист. Един от най-трудните моменти в кариерата му е скачването на 7500 метра високия връх Анапурна 3. Той и още няколко приятели поемат към върха без фиксиран маршрут, без кислород и дори без помощта на шерпите. Отнени 10 дни носехме цялото си оборудване на гърба. Беше доста смело и до някъде опасно изкачване. Мислех си, че един от другите алпинисти ще умре една нощ. Той кашляше кръв, помислихме си, че имаме белодробен отток. Той преодоля нощта и продължи към върха с нас. А след това бяхме номинирани за Пиоле Дор, така наречения Оскар за алпинисти. Това е момент, с който много се гордея, но в същото време си мисля, че бяхме много близо до това да видим смъртта. След подобно изживяване оценяваш живота. Това обаче не е единственият прелом в живота му. През 1996 година пада от скала и чупи костите и на двете си пети. Следва година операции и рехабилитация. Лекарите му казват, че никога няма да стъпва отново без бастун. Бях на 22 години и целият ми живот се въртеше около скалното катерене. Едва по време на рехабилитацията осъзнах, че сякаш прогнозата на лекарите е за нормален човек и че ако наистина искам да опитам да надмина себе си, може би ще мога да се върна към катеренето.
Това отне време. Започнах отново с скално катерене, след това се върнах в Алпите и накрая в Хималаите. Тялото ми трудно издържаше, но планината е най-голямата ми любов и не виждах друга възможност, освен да продължа напред. Единственото постижение, до което мечтая да запише името си, не е свързано с алпинизма, а с първата му любов – скалното катерене. Ето ни по средата на скалата. Бледнува да покори местата с най-висока трудност и то много скоро. А до тогава ще продължава да плете с златна прежда нишката на живота си, защото е орисан да побеждава. Мисля, че до година определено ще има 17-ти опит за Еверест. Вече имам клиент. Обичам планината и хората там. Вече нямам търпение да се върна.